Здравейте! Скоро си мислех, че тъй като в момента съм в 21-а гестационна седмица, съм вече на средата на бременността. Нали, 21 се явява половината от 40-те седмици. Всъщност обаче това не е точно така, тъй като през първите 5-6 седмици всъщност една жена все още не знае, че е бременна. Така че не бива да се успокоявам, че съм минала дори и първата половина. Все още не са ме обхванали такива майчини инстинкти, като приближава края на бременността, да се започне с подреждането на дома, на новата детска стая, къде ще е кошчето, какви са необходимите бебешки дрешки и принадлежности, които ще са ми необходими. Но може би ще се опитам сравнително на време да обърна внимание и на това. При нас се случва така, че имаме дъщеричка и второто бебе също за сега се очертава, че ще е момиченце. Т.е. първо ще извадя всички запазени дрешки и пеленки, които са ми останали, за да мога хубаво да ги прегледам и да преценя какво ще ми влезе в употреба или какво допълнително ще трябва да се закупи. За сега проблема с дрехите е по-скоро с мен, тъй като забелязах, че дори панталоните и дънките, които си купих преди един месец, вече не са ми удобни. С нарастването на корема ми става неудобно при продължително стоене. Долната част на панталоните, там където има един ръб, явно той е стегнат, той не се променя и той започва да ми причинява неудобство. Тоест, ако продължават нещата така, може би всеки месец ще трябва да мисля за някакви нови дрехи, ако продължавам със същия темп да нараствам на корем. В горната част, тъй като повечето панталони за бремени имат едни широки колани и еластици, там всичко е наред, но този ръб отдолу наистина ме притеснява. Още повече, че има дни, в които много дълго време стоя в офиса на едно и също място. Появяването на корема забелязах, че дори и офисния стол не ми е много удобен. Наложи се да си го сменя, за да мога да си променям стойката на самия стол. Тъй като при дълго стоене в една позиция, ето така, в един момент усещам, че корема ми започва да се стяга. Появява се едно такова чувство на напрежение вече в следобедните часове. Затова ми е много по-удобно, когато мога в един момент така да се смъкна надолу почти под бюрото и така да работя, но за това пък е необходимо облегалката на офисния стол да позволява такова нещо. Това, което също забелязвам в себе си като настроение е, че ми се иска по-скоро дрехите да са ми удобни и особено обувките. Почти никога в годините, в които съм работила, не съм си позволявала да ходя спортно облечена на работа, но сега напоследък забелязвам, че само да нямам срещи по време на работния ден и ми е по-удобно да ходя с спортни панталони, с кецове и с маратонки. Това наистина много учуди колегите ми, които не са свикнали да ме виждат в този вид. Но наистина за момента се усещам, че искам да ми е удобно и това е на първо място, тъй като промяната в килограмите, в корема явно си оказват своето.
понякога все още се стряскам, когато се забележа в някоя витрина или в някоя огледало. Още не мога да свикна, че това съм аз и че така ми е наедрял корема или цялата наедрявам вследствие на бременността. А пък и сутрин, честно казано, се усещам, че съм много склонна така да се... Не знам дали думата е точно самосъжалявам, но когато имам срещи, когато трябва да съм с костюм или с сако, наистина има един такъв момент, в който ми е едва ли не мъчно за самата себе си. Не стига, че трябва да стана на работа, да се притеснявам за срещите, ами сега и в някакво сако трябва да се да успея да се побера. Така че има едни такива настроения, свързани с промяната на външния вид, но това са, разбира се, съвсем, както се казва, бели кахари и въобще, нали, не е най-важното. Другото неудобство, което забелязвам, е с пането нощно време, с нарастването на корема. Вече почти нямам вариант, в който да спя по гръб. Веднага се усеща едно чувство, че трябва да се преместиш. Някъде пише, че това е свързано с натиска на матката и неосигуряването на добър поток с кислород на бебето и че това е някакво вътрешна нужда, която те кара да вземеш по-удобна поза. Заставането, т.е. спането само надясно или само наляво с нарастващия корем също има някои не съвсем удобства. Това, може би, и другите бремени практикуват по същия начин. Един от вариантите да се справям с това е чрез възглавнички. Но пък тези възглавнички и това цялото нагласяне ме кара да се събуждам на всяко обръщане. Представете си наистина всяка нощ 10, 15, 20 пъти, когато решиш да се обърнеш от едната страна на другата страна, искам или не искам, се събуждам. Така че не може да се получи наистина това пълно възстановяване с пането. Но така или иначе идват времена, живот и здраве, в което спането ще става все по-голям лукс, така че може би тогава с умиление ще си спомням за времето, в когато все пак, нали, дори и това, което имам сега, съм имала. Някакви други промени толкова в рамките на тази седмица не съм забелязала. Тази седмица нямам и преглед, т.е. не мога да споделя и някакви новости, които ще забележим в развитието на бебето. Така че се надявам такива новини да имам следващия път.